Има ли място за хората от уязвими социални групи в българските учебници? На малкото изображения в учебниците, на които са представени хора в неравностойно положение, с увреждания или от различен културен, етнически и религиозен произход, те като цяло са с нарушени човешки права. Няколко илюстрации, изображения в повече, какъвто е този добър пример, могат да включат тези хора в неравностойно положение в социалния свят на децата, които са малките граждани на нашето общество.